Ай, мълчи, бе! Майнак! Здравейте, майнаци! Аз съм Марко 29, това е новия ми канал! Днес ще ви покажа как да играем Clash Royale! Да го духаш! Моля! Ух! Ти добре, че снимаш вече дете. Здравейте, 60 докторки. Аз съм майнакът! Майка ти е мъж! Той поне е нещо за разлика от твоето. Това ми е живания дикта с принта си нещастник ми господари от баня крамче. Хора, да, нямам абсолютно нито една легендарка, но картите са много силни. Ето тази карта е един мой приятел, дето стои в момента до мене, който ми е един от най-добрите. И аз го обичам много. Ми е спечели ето от този нещастен краун чест. Имах 9 купички и в петък преди да се прибера, той ми сварби още една отваря, последната карта беше легендар и затова в момента много го обичам. Да го духаш. Сега ще играем срещу друг майнак. Вижте как се играе, той сега ще ви покаже, после аз ще ви покажа защо сега ме мързи да играя. Bitch, to the motherfucker. Да го духаш. Путка. Не на тебе, бе. Бутга. Моня гей. Бутга. Бутга! Какво е чувството да имаш путка и никой не знае освен ти? Путки сме! Майна ти! Какво е чувството да бъде майнак, само майка ти знае? Да построиш школата. Какво е майнак? Майка ти! Назадна! Какво е путка? Назадна! Какво е майка ти? Майма. Какво е майка ти? Напредна. Какво е майка ти? Мъж. На 25 кръг. Гледам. И сега Принцес! И вижте принцесата, скъпи драги дами и господа, какво направи току-що? Точно трички еба шиваната кула, сега ще... не забравяйте да се абонирате за Скелетон БГ. Не забравяйте да се абонирате за Скелетон БГ, това е мазна реклама, но няма какво да се прави. За Канс БГ също. Да го духаш. Никой не се абонира, мангал. Той има 25 абоната, да имате. Какви 25 на 2 съм? Имаш нула. Имам вече 30. Браво те. Той имаше. Аз съм почти 10. Не мога да судя. Един стрим на Майнкрафт. Той има 7 абоната. 8. Аз не съм се абонирал. Ако искате, ударете по един лайк на това видео. Ако затапките и глупостите поне малко са ви разсмели и са ви харесали. Ако искате още видеа, ударете един subscribe. Арго нещо рекламирам. Има се е гей. Ако не ми харесва, не се абонира. Канс БГ е гей. Канс БГ, истинското име е Александър, само че прякора му е Сашо и му викаме Бъса. Защото той се казва Бъса. Защо ти такова от... Как се казва? Скъпи драги дами и господа, това тук е skeleton.bg на черта порно. В момента той ми показва как се играе, защото аз съм нуб и сигурно ще ви покаже как се играе след като се прибера. Ще ви покажа също Clash of Clans и специално заради вас може да си прееба телефона, но ще си тегла и Майнкрафт да ви покажа как се играе. Кой не знае как се играе Майнкрафт? Мой нобарчета. Да, като майка ти. Що тя е курва? И путка. И пред нея казах глупости, защото ще майката е курва. Какво е чувството да имаш путка? Никой не знае освен Куки. Скъпи драги дами и господа, миличеството ще свърши и след тази битка ще спираме видеото. За жалост. Защо сме? Няма какво се прави, преди да се прибера, може също да направя едно видео. Скелетон БГ ще ми помага, защото аз в момента се уча да не повярвам, че го казвам. Да го духаш. Това е перфектната арена, вие сте нубари. Затова... Има 5000 легендарки. То няма толкова путко! Пусни му принцес! А тъй да е гоблин барел. Пусни му принцес. Будго. Аре, ебем го. Да го духа! Дайте курс масло. И здрави дами и господа, това видяхте скелет
Тегер действие. Само с вас бях Аргон 29. 69. 69. И това